на най-високо ниво у нас. Айкут Рамадан с центриране и отсъда на Дуспа в полза на Септември. След като извършено нарушение, струва ми се, Петър Кепов е футболиста, който извърши. Иван Арсов. Определено решението на Ивайло Ненков е абсолютно правилно. По никакъв начин Петър Кепов не се опита и да играе с топката. Единственото му намерение бе да попречи на Иван Арсов да играе с нея. В крайна сметка бе фаулът на Аскабов да му отстъпи изпълнението на наказателния удар. Красимир Станоев срещу Красимир Костов. Станоев печели. В град, крайна сметка и двамата са от този край на България. Още веднъж наблюдаваме безапелационното изпълнение на Краси Станоев. Наистина прекрасно финално, може би, докосване на Красимир Станоев с екипа на Септември, правейки резултата 3-1, а в този момент се получава нещо много интересно и в Пазарджик, където Хебър успява